Слово за свети Порфирий Кавсокаливит. Брати и сестри, на 2 декември почитаме свети Порфирий Кавсокаливит, един от най-обичаните Божии угодници на нашето време. Той е роден през 1906 година в малкото село Агия Йоанис на остров Евбея. Израснал е в бедно семейство, но с дълбока вяра. От ранно детство усещал силно привличане към Бога. Чел живота на свети Йоан Калибит и това пробудило в него желание да последва монашеския път. На 12 години напуснал дома си и заминал за Света гора. Там го приели в скита Кавсокаливия. 2 стари монаси станали негови духовни наставници. Животът му бил скромен, но душата му била изпълнена със светлина и молитва. Оттам идва и името му – Кавсокаливит. Свети Порфирий често боледувал, но не роптаял. Казвал, че страданието учи човека да се доверява на Бога и че истинската сила е в любовта. Той имал дар да утешава, да разбира болките на хората, да им показва пътя към мир и надежда. Животът му е пример на смирение, на простота, на тихо, но силно упование в Божия промисъл. Учеше, че Бог не иска от нас велики дела. Иска чисто сърце. Иска добрина към всеки. Свети Порфирий завърши земния си път на 2 декември 1991 година отново на Света гора. Но духът му остана жив в молитвата и любовта му към човека. Нека свети Порфирий да се моли за нас, да ни укрепи в търпението, да ни води към мир и да ни учи да обичаме така, както той обичаше. Бог да благослови всички ни. Амин.